преживяване продължава, като казвам интимно, с най-добри чисти чувства и мисли. Ненко Генов, Елена Павлова, Роси Цветанова са тук при нас. Като имаме двама автори, един преводач, ама един автор превежда, ама един автор редактира, ама всъщност имаме събиране на изключителен талант, с който днес ще се запознаем. Отново давам заявката, че няма да говоря само аз, няма да говорят само те. Най-важното по подобен тип срещи е да имаме действително комуникация с публиката и да се получи един диалог, защото това в крайна сметка е най-интересното при подобни срещи. С един такъв въпрос искам да започна към теб. Когато става въпрос за писане на редакторски текст, аналитичен текст към нещо, което се чел, това ясно, че помага, когато ти пишеш като автор. Но може ли да пречи? И ако да, как? Ами, дали пречи или дали помага е спорно, понеже много често се казва за писането, че първата редакция се пише с сърцето, втората редакция се пише с главата. Нали, че първо е някаква спонтанна идея, която излиза в някаква нешлифована форма и после за да се дооформи, за да стане по-качествено, може да се мине втора, трета и няколко стотин редакции, но общо взето трябва да се избягва това професионално изкривяване, да се саморедактира човек още от самото начало, понеже може просто да убие, може би, някакъв пламък или някаква спонтанност и да се получи прекалено механичен, прекалено премислен текст. То, между другото, не важи само за писането, но и в наред други ситуации. Човек отива на кино, сяда да гледа филм и започва да, вместо да се наслади на историята и да се потопи, започва да си води в главата бележки относно режисурата или структурата на сюжета и така нататък. И в крайна сметка, вместо да гледа филм като нормален зрител, той почва да си го анализира и да го разкости, така да се каже, в главата си, вместо да излезе от киното и да каже: гледай, страхотен филм, излиза и казва: третото действие не издържа на очакванията или нещо от сорта. Така че да, има го този момент. Старая се аз лично да го избягвам, когато пиша, но също така вероятно и не успявам напълно да избягам, понеже все пак когато човек е минал през толкова много истории, има толкова голяма база за сравнение между това, което той прави и това, което са направили други преди него, просто е неизбежно да се получи някаква творба в вакуум създадена. Няма начин. Добре, Елена, към теб е следващия ми въпрос. Когато редактираш и се натъкнеш на един наистина добър текст, какво ти минава през главата? Имам предвид, има ли го вдъхновението, има ли я зависта или напротив едно чисто удоволствие от това, което е пред очите ти? Ами, по принцип, бих казал, че е удоволствие. Нали, колкото е по-хубав текстът, толкова е по-приятно да работиш върху него, независимо дали е превод или редакция. А от друга страна, аз винаги имам някакви случайни удари на метеорити по мозъка, предизвикани, нали, от хубави книги, така че ако мога да си взема някаква идея, нали, която аз да си поразвия за мен, това е прекрасно също. Случва ли ти се да четеш неща, които да ти дадат много пряк отговор за нещо, за което ти се чула, докато си била в творчески процес или, да кажем, творческа дупка или блокаж? Винаги се случва. В смисъл, съдбата си знае общо взето, колкото и да не вярвам, нали, в пръста на съдбата, си знае кога да ни даде дадено нещо в подходящия момент в живота, за да си извади човек някакви изводи от него. Така че да, нали, често има някакви находки, в смисъл, живота си комуникира с творчеството. Добре, Роси, превод или адаптация, кое е по-вярното, когато работиш по чуждестранен текст, който трябва да претвориш в български език? Ами, може би много зависи от текста. Аз бих казала по-скоро превод. Не мисля, че ми се е случвало да превеждам нещо, което да е до толкова различно или специфично, че да трябва да се адаптира много.
Обикновено скандинавците, като говорят за превод на проза и превод на поезия, едното го наричат превод, а другото го наричат тълкование. И може би в този смисъл аз си представям адаптацията, ако изходният текст има нужда от много напасване, за да може да функционира по същия начин и със същия замисъл изходен на български. Но смея да твърдя, че най-често превода, т.е. самият превод по дефиниция включва доста игра, доста Стефан Русинов ги нарича гимнастики, които преводачите правим, за да може все пак да не превеждаме едно към едно, да може да се получи един органичен текст, който казва същото и на нашия читател, който няма базата или общата култура или житейски опит, ако щем, на читателя на оригинала. А кои са текстовете, които ти достават истинско удоволствие, когато превеждаш? Тоест, към какво гравитираш? Кои са нещата, които наистина сърце, нали, спрямо тия, които по-скоро ги превеждаш и гледаш на тях като работа? Най-са ми на сърце, може би, особено в последните години, детските книги, защото да, там има повече играчка, там се съобразяваш доста повече с аудиторията, децата все пак винаги трябва да им прецениш речниковия запас, възрастта, нивото на познания, но аз имам доста преведени книги и смея да твърдя, че в един момент някакси може би стигнах до нещо като бърнаут. И така след няколко преведени по 500 страници романа един след друг, просто вече бях признателна, че идва нещо с картинки, така да разпусна, малко и моята душа да почине, очите ми да починат, така. Да. Просто, въпреки че правиш нещо с толкова много ентусиазъм, любов, защото аз имам и друга работа и допреди 3 години и преподавах в Софийския университет, освен всичко останало. В един момент просто ти, ако си прекалено утруден, прекалено изтощен, няма как да се посветиш на този превод и да ти се лее речта и да ти идват правилните думи и въобще да дадеш всичко от себе си по подходящия начин. Добре, благодаря. Ненко, любовта ти към комикса, към илюстрацията и как картинката в книгата се свързва с текста. Може ли ми поговориш малко за това? Откъде тръгва, как се трансформира през годините? Говориш за като цяло книги, по които съм работил като преводач или моите авторски? Ами, що се отнася до превода, когато се превеждат примерно книги с илюстрации, трябва да се съобразиш. Много често се получава някакъв асинхрон между това, което е на рисунката и това, което е в текста, което лично на мен никога не ми е допадало. Примерно, получават се някакви моменти, в които и това прави страшно впечатление на децата. Преди всичко възрастния може и да не го забележи, защото възрастния дори не се замисля чак толкова. Прочита си текста като робот, затваря книжката и си е свършил работата, докато детето, което съпреживява тази история, не просто я чете, а съпреживява във въображението си, тя се визуализира като филм. И изведнъж чува нещо, но вижда нещо друго и това така брутално е като стена. Движиш се с влака на въображението и в един момент вместо в тунел ти удряш стена и историята се разпада, така че трябва да има много голям синхрон между това, което е написано и това, което е визуално. Независимо, нали, дали говорим за моите книги или за чужди книги, които превеждам. Много интересно, примерно, се получи в Приключенията на капитан Клод. Имаше един такъв момент. Първо бяхме започнали работа с един илюстратор, след това нещата не потръгнаха, понеже стана човека прекалено зает и нямаше как да довърши проекта. Трябваше да започнем от самото начало. И историята на книгата, тя е дълга и широка. Проведохме с Христо Коцев, бившия собственик на издателство Artline, проведохме един конкурс и той ми, нали, много съм му признателен, защото такова специално отношение към мен прояви и каза: Ненко, ще направим конкурс, ще ти намериме много кандидати, ще си избереш този, който ти харесваш най-много, няма да ти се меся, който художник кажеш, колкото илюстрации кажеш. И аз да му вярвам и на този човек, да живея в България.
И най-накрая се оказа, че той си изпълни обещанието и работихме с Галин Георгиев и в един момент вече сме на ниво, при което получаваме илюстрациите на Галин и намираме едно несъответствие в описанието на моя герой и илюстрациите на Галин. И той е съвсем древен детайл, аз го бях описал, че в едната от сцените носи ръкавици без пръсти, които след това, в последствие в една от сцените се сваля и по-нататък е без тези ръкавици. Ние усещаме, че той е без тези ръкавици, дори на илюстрациите в предишните сцени, за които е трябвало да бъде с ръкавиците. И казват, добре, какво ще правим тук сега? Искаш ли да кажа на Галин да промени илюстрациите още веднъж? И сега тук изборът е такъв. Дали въпросните ръкавици са съществена част от сюжета? Не. Тогава имам избор. Нали, като автор мога да кажа, не, аз съм го описал с ръкавици без пръсти, значи трябва да има ръкавици без пръсти и тук егото да влезе в действие и да настояваш за своята авторска визия, понеже ти си тук творец и така нататък. Но аз казвам, не, ръкавиците не са ми важни. Той е направил прекрасни илюстрации и не искам да тормозя този талантлив, трудолюбив човек с някакви дреболии. Така че не, аз ще си променя текста, защото е много по-лесно аз да изтрия половини изречение, отколкото той да преработва 3 илюстрации или нещо от този сорт. Така че с илюстрациите има много интересни истории. Също при превода на комиксите трябва много да се внимава, понеже там когато имаме илюстрация и балончето за текста, трябва да предадеш смисъла, да предадеш стила, да предадеш ритъма, да предадеш контекста и същевременно да се сместиш в това пространство. Не, че дизайнерите, които после наливат текста и правят предпечата, не, че не могат да разширят балончето, но аз страшно много уважавам художествената част на комикса. Той преди всичко е визуално изкуство и ако някой разшири балончето, дори да изтрие малка част от фона, мен това нещо ще ме гложди и ще ми е неприятно и ще знам, аз съм виновен, че тук читателите не могат да видят нещо си от фона, така че се старая никога да не се стига до такива моменти. Само още един въпрос във връзка с разликата между написаното и това, което е на илюстрацията. Ако ситуацията беше същата, има някакво малко разминаване, обаче то не е в илюстрация вътре, а е на корицата, това би ли му обърнал внимание и би ли било проблем, би ли било въпрос пак? Ами то отново зависи според мен от частния случай. Ако е някаква ключова част в сюжета, която е нужна да бъде там или да бъде променена и адаптирана, бих настоявал. Ако има смисъл в промяната, да. Но понякога просто на мен е един елемент от работата, по която и да е книга, който ми е много интересен, е колаборацията с хора. Нали, аз мога да си напиша книгата, но за мен е част от удоволствието е това някой да я прочете и да ми върне бележки като редактор. Голяма част от удоволствието е това да работиш с художника, така че повече глави, когато се сработят и мислят към една обща цел как да стане реализацията на дадената книга по-качествено, тези хора допринасят и не мисля, че трябва да сме като козли, които се блъскат в коя посока. Елена, да продължим разсъждението с илюстрацията. Когато ти пишеш, има ли неща, които задължително си ги представяш с илюстрация, обаче по една или друга причина няма възможност издаването да бъде илюстровано? Ако е такъв случай, ти би ли изчакал момента, в който да се намери субсидията, парите, издателството, което ще инвестира в илюстрация, или си склонен да го пуснеш? Въобще отношението при теб между илюстрация и текст, можеш ли ми поговориш малко повече за него? Ами, при мен е по-скоро обратното смисъл. Аз се влияя от самата илюстрация повече, отколкото от това дали я има или я няма. И примерно, когато правихме Пръста на Нибелунга с Пепи Станимиров, беше много важно той какво планира да нарисува, за да го напиша аз. Та имаме даже една забавна случка в едно магазинче. Извинявай, това защото е Пепи или защото по принцип? Не, аз по принцип така си работя с художниците. И в магазинчето звъни телефона и съответно Пепи, ти нали си написала Зигфрид да бъде примерно с риза, или по-скоро да бъде гол, нали? Не, с риза, но примерно ръкава му е скъсан. Ама то тече кръв, аз ще го нарисувам без ризата. Има ли проблем?
И аз, да, може да го съблечеш, няма проблем, и жената така ме гледа. Но и с Ралица, примерно, сега правихме Дракона на Морна, горе-долу. Не точно по същия начин, защото той текста междувременно беше готов. Но, нали, се консултирахме непрестанно, аз съм променила някои дребни неща, за да паснат на илюстрациите. И по принцип обичам да имам художника да има контрол върху това, което се случва на илюстрацията. Така че малко наобратно стоят нещата. Добре, и все пак, тъй като имаш идея за някаква история, която да разкажеш, ако в главата си това нещо го виждаш само единствено илюстровано, а няма възможност за това нещо, би ли изчакала там? Какво Ще положение? изчакам, да. В смисъл, аз съм пак от лудите хора, които искат нещо конкретно, с конкретния художник. Даже, нали, имам проекти, които седат и чакат с даден проект, с даден художник. Приказката тук, която е примерно в Приятели на Земята, тя евентуално, не точно тя, нали, но тя води до една книжка, която се казва Африкански зелени приказки. Тя вече си има художник, не е написана, нали, но си има избран художник, който ще работи по нея. Така че надявам се да се получи интересно. А обратно, имало ли е текстове, за които ти си сигурна, че нямат нужда от илюстрация, издател да натиска или по някакъв начин да се опитват да вкарат в проекта илюстрации, които смяташ, че ще попречат, няма да работят за изданието? И за момента не съм имала такъв случай, но винаги има първи път. Общо взето пък аз тогава ще си настоявам, нали, че не искам рисунки в дадената книга. И така. Ако мога само тук да се включа в разговора с една тема, която е така много наболяла, специално за мен, е стигматизацията на книгите с илюстрации, че те са детски книги. Примерно, ето тази страхотна поредица тук, въпреки че е изпълнена с цветни илюстрации, има комиксова визия, която ти казва, че това е примерно книжка за 10-12 годишни. Аз съм на 40 и ги чета с огромно удоволствие. И просто имаше и питане, Ненко, ти сигурен ли си, че хората ще вземат на сериозно твоята книга, като сложим вътре толкова много илюстрации? Аз казах аз искам да е с илюстрации, пък как ще я възприемат хората? Да се надяваме, че има хора, които са на една вълна с мен и сме единомислещи и ще се възприеме както трябва, защото действително понякога факта, че книгата има илюстрации вместо да е плюс, всъщност е минус, понеже ще я сложат в някаква категория, че това е лека книжка, която е за мънички дечица и ти си станал на колко години, ще ми четеш книжки с картинки. Все едно да кажем, ти си настанал на толкова години, ще ми влизаш в художествена галерия да гледаш драсканите рисунчици. Нали? Така че трябва да се премахне тази стигматизация и на илюстрованите книги, и на комиксите, и изобщо тези ужасни категории и етикети, които са чисто маркетингов тренд, за да може една книга да кажем, че е за тази аудитория, да си я купят тези хора. Експериментирайте малко, взимайте неща, които не са ви понятни и си казвате, какво е това животно, прилича на детско, ама що пък да не му дам шанс, може да останете много приятно изненадани. Роси, да почна малко по-далеч с Емо Минчев, който е страхотен автор и и преводач. Си говорихме, че когато превеждаше и адаптираше Баскервилското куче, нали, то е The Baskerville Hound, Хрътка. И каза, че ако трябва да го преведа правилно, трябва да го нарека Хрътка, обаче това е толкова наложено, че не бих посмял. Има ли подобни случаи в твоя превод, когато нещо, което се е появило преди теб, нещо, което е преведено преди теб, ти играе лоша шега или напротив ти подлага, за да се справиш ти много по-добре с нещо утвърдено вече? Да, като цяло човек, ако се сблъска с нещо, което е утвърдено, би следвало да се съобрази с него. Освен ако не е нещо вече съвсем грешно. Тук може би ще дам примери, които не са много свързани помежду си, но когато превеждах Мама Му, това е една шведска детска книжка, да, издателство Ракета. Аз много държах Свен Нордквист да я транскрибирам правилно, той е илюстратор в случая. Свен Нордквист го познаваме от Петсон и Финдус, които, съжалявам, но аз не мога да произнасям както са дадени на български.
защото аз съм доктор по шведска и финландска литература и просто и от Фют знаят, че така не се прави. Аз съм им го казвала. Но аз казах на издателката на мама му, това име ще го транскрибираме така и това е единствения правилен начин. А самите Фют имат поне 2 или 3 даже варианта на Свен Нордквист, които всичките са грешни. Просто има Норквист, има Нордквист и вече не помня имаше ли нещо друго. Така че много зависи какво. Имало е случаи, например, може би малко ще се отдалеча от въпроса, но в пак шведски роман, шведски град се споменава, който се пише Карлстад, обаче всички шведи му викат Карлста. И при нас пак е прието да се съобразиш с произношението. Аз съм го написала без да. Идва редакторката и казва, не, това си едно Париж, да го пишем Пари или нещо, те първа. Добре, ама Карлста не е Париж. Никой нито ще го чуе в друг контекст, най-вероятно, нито е нещо толкова известно. Така че при всички положения смятам, че преводача не е твърдо задължен да се съобразява с абсолютно всичко, което е излязло. При Баскервилското куче то може би е толкова установено вече като Баскервилското куче, че там може би щеше да стане скандал, ако Емо направи нещо друго. И всъщност тук искам да зачекна и темата, че не е задължително да превеждаме буквално. Нали, сега Хаунд, да, хрътка е. Може би първия преводач е имал някакви съображения. Аз не превеждам от английски, не бих се месила там на работата на преводача, но обикновено човек като студент, нали, вече понабрал скорост с езиците, понеже сега ми се беше наложило да оценя едни преводи на студенти за един летен курс. И от моя опит в миналото и от сегашните студенти оставам с впечатлението, че човек е много надъхан да бъде адски верен на оригинала. Просто от тук няма мърдане, това е така, ама аз го знам, че е така, защото аз го владея този език. Обаче, колкото повече години опит трупаш като преводач, виждаш, че всъщност с езика се играе, че имаш да се съобразиш с доста фактори, и да напасваш, тук пак се връщаме на адаптацията, имаш да напасваш страшно много елементи от този текст, за да стане плътен, за да стане въздействащ и в същото време да е верен. Има една поговорка в теорията на превода, че преводите са като любовниците, или са красиви, или са верни. Всъщност, да, тъпото изкуство на превода е така да се постараеш да дадеш максимума, да направиш най-доброто от книгата. Да. Да ги съвместиш красивия и верния. Ами да, и в този смисъл, да, няма лошо да промениш нещо. Стига да е наистина, да не е, нали, сега аз ще тропам с крак, както каза Ненко, да има наистина логика да оправдавам. Впрочем, Ели, да, ако имаш да кажеш нещо за мен, пак казвам, нека се получава диалог, нямам нищо против да ми бягате от въпросите. Въобще не е проблем. Може да добавя само нещо на Ненко по коментара от преди малко. Всъщност, за илюстрациите, понеже тази сутрин бяхме с Нева Мичева в детския отдел за първото събитие от програмата за днес. И там едно дето Нева е превела Шон Тан и друго дето видях и самата книга беше поставена на единия рафт. Ами това е... Да, идеалният пример за мен е за книга, която просто илюстрациите са даже повече, те са водещи за мене. Тези илюстрации на Шон Тан може да ги съзерцаваш и да размишляваш над тях много време. И действително и аз се изненадах малко, че я видях в детския отдел. За мен това си е идеалната книга и така да си я четем ние. Или комикси с съдържание 18+, много често намирам в детския отдел. Казвам, не може да сложите в детския отдел, този комикс е прекалено остро сюжетен, кървав и така нататък. Нека да го преместим един етаж по-нагоре, нали може? Защото аз знам, но много хора не знаят и след това този комикс попада в ръцете на дете, някой родител го вижда и казва, божичко, това!
трябва да горим комиксите на клада. И така се появяват стигмите. То, между другото, не знам дали знаете, но в САЩ, защо в момента нали, някакви комикси струват главоломни астрономически суми. Нали, едната причина е, че много от първите броеве оригиналните издания са били захвърлени като нещо преходно. Прочел си го веднъж и след това трябва да отива специално по време на Втората световна война. Нали, те комикси масово отиват на вторични суровини, а парите отиват за да се подкрепя тези, които са на фронта, финансовите средства отиват там. И другото, което е след това, се появява един психолог, който си създава такава репутация, като подчертава скандалното съдържание на определени комикси. Никой не е казал, че всички комикси са за деца, но понеже децата отиват и си ги купуват и той подчертава, вижте какво четат вашите деца, натемосва комиксите много брутално и тогава цялата комикс индустрия се самосезира един вид и се появява един печат с едно одобрение, че този комикс не съдържа такива неща и може да си го купите, което пък същевременно поставя адски много творчески граници на хората, които творят комикси. И изведнъж просто е като автоцензура, която десетилетия наред спъва развитието на комикса. И в наши дни трябва да се борим с такива неща, защото, както казах, има непознаване на формата, защото то не е жанр. Някой казва, комикса е жанр. Не, то е форма на изразяване, където може да имаш абсолютно всякакви жанрове. Нали, има комикси, които са кулинарни комикси и виждаш как някой реже моркови и ти показва нагледно колко хубаво хае супичката след като си е сготвил. Има и комедийни комикси, но хората чуват комикс, свързва го с комедия и си мислят, че всичко е Мики Маус и Доналд Дък, което е нали, груба грешка. Няколко думи за сборника Приятели на Земята. Предполагам, че това е последното, т.е. най-новото нещо, в което вие участвате на Енко Елена. Има предвид Марин, разбира се, на когото му обещава да го дигна прав по някое време. Има място. Марине? Добре. Почини си, след малко и към теб. Да не останеш нали, недокоснат. За Белгавият Лешоят Балкан като главен персонаж и като образ, един лешоят за децата. Как го направи? Да не казвам симпатичен, но така че това, което се случва да е интересно за тях. Като цяло, когато получих поканата за сборника, ми бяха написали, че историята трябва да са за деца, които са в ранна детска възраст. И аз не исках да пиша история, която е изкуствено захаросана, където зайчетата подскачат, живеят в къщички, гъбки и така нататък. Аз като малък много обичах да чета Ръдярд Киплинг, където въпреки, че нещата са поднесени по приключенски начин и животните имат гласове, разговарят и така нататък, ти през цялото време, докато го четеш, имаш чувство, че гледаш документален филм. И аз исках да ползвам такъв подход. Така че въпреки, че Лешояда има някакъв мисловен процес, някакъв тип нарация се получава в разказа и има някакви човешки черти в него. Всичко, което е описано в историята е като цяло едно към едно с реалността. Защото историята, преди да започна да я пиша, аз се консултирах с мои приятели, с Анелия Павлова от Зелени Балкани и казах, слушай, имам възможност да напиша такава история, която не просто ще я напиша, гарантирано ще излезе. Нали? Защото аз мога да си напиша 1000 неща, които да не видят бял свят, но тази история гарантирано ще влезе в сборник, ще види печат, ще стигне до читателите. Кажи ми, моля ти се, кои видове са в този момент най-наболели като животни, които трябва да защитим, които трябва да обърнем внимание и така нататък. И тя ми изпрати подробна информация за различни видове, между които аз избрах лешоядите. Има един страхотен графит, като се излиза от Пловдив посока Карлово на стена там на
стана един огромен графит, който е от Зелени Балкани, също там с този лишояд. И просто образа на тази величествена птица ми е много така близък. И си избрах лишояда, като всичко, което е в разказа, то си е едно към едно с реалността до такава степен, нали, че да не издавам прекалено много преди да сте чели книгата, но в историята общо взето става въпрос за лешояда, който бива отгледан в спасителен център, бива пуснат на свобода и след това заради отново предубеждението на хора, които виждат огромна птица с закривен остър клюн, ногти и така нататък, решават, че това е хищник, че това е опасна птица, от която трябва да се отървем. Следователно лешояда се озовава в една доста напрегната ситуация. И в крайна сметка моята история завършва щастливо, но трябва да ви кажа, че горе-долу месец и половина преди книгата да излезе от печат, имаше, но в новините може да видите, бяха изтровени лешояди и аз си, като видях снимките, си ревах си като малко дете вкъщи, просто понеже представете си този процес, нали, това не са някакви пиленца, които се излюпват и на следващия ден хръкват. Това е процес, който трае години. Някакво усилие на хора, които много често са доброволци и го правят това за жълти стотинки в едни отвратителни условия, където е с огромно посвещение, с невероятен хъс и с обич. Действително с любов правят това нещо. Не всеки ще отиде да рине коришки и да разпространява информация сред ученици и да храни от пипета малки лешоядчета и после да ги чипира и да следи къде са, дали са добре и така нататък. И тези всички дългогодишни усилия могат да бъдат унищожени в рамките на 24 часа. Просто някой хвърля отрова някъде, някакво отровен труп на животно или нещо такова и край. И цели семейства, които са чакали малки пиленца, ги събират в черни чували хората, които са ги отгледали като деца и си ги прибират в къщи. И им правят дисекция, за да могат после да пуснат експертиза на съответните органи, да подадат жалба и да се почне някакво следствие и после няма наказан. Нали, малко се отклоних от книгите, но просто това е книга с мисия, така че реших, че си струва да ви спомена за тези неща. Ели, зеленият коридор за слонове. Доколко това е вдъхновено от действителните миграционни процеси на слоновете и въобще как дойде идеята за този разказ? Ами, почвайки от задната страна, когато бях поканена да пиша за сборника, това е третата приказка всъщност, с която стигна до него. Първата беше детски хорър, но така потайни, че любезно отхвърлиха, понеже все пак, нали, някак си не влиза добре в тона на книжката. Втората беше за мъртви животни, което, нали, също така не е най-добрият тон. А пък, освен с лешояди, които също мен ме вълнуват, нали, аз така следа различни слонове, по-скоро различни стада в Африка. Нали, това си ми е не точно хоби, но увлечение общо взето. И точно по това време имаше една история за едно от стадата, в което понякога се раждат близначета слънчета. И след, нали, тази миграция, второто, в смисъл това е рядко явление по принцип, рядко оцелява слънчето и, нали, радваха им се на слънчетата, извинявам се. Както дете, второто слънче изчезва, нали, по време на тази миграция и оттам и дойде идеята за приказката. Скоро, между другото, почина един от водачите, нали, на стадата, който също е бил слънче близнач. Извинявам се. Няма проблем, предполагам, ще се съгласите с мен, когато става дума за книга с подобна мисия, както казва Ненко. Това е всъщност значимо и необходимо. Това да е отношението към темата. Марине, приключение с Космопохъл. Моля те, ела, застани прав, както обещах. И поговори малко за Космопохъл. Здравейте!
Ами, тук стана много драматично. Аз съм заложил на малко по-комедийни тропи в моя разказ. По принцип, за мен най-директният сблъсък с опазването на околната среда е градинката пред блока. В Бургас, въпреки че живея основно в София, моят апартамент е на първия етаж и наблюдавам целият човекопоток, който минава там, и непрекъснато някакви хора мятат някакви неща в тая градинка. И аз ходя после и ги събирам. Така че даже има един кошар, който му викаме професора, защото има една много дълга така рошава брада. Той даже си прави кабинет там, от време на време мъкне някакви мебели, едни карти беше докарал от някакви класни стаи. Непрекъснато се обзавежда, аз после така разрушавам този кабинет, той си го прави на ново. И всякакви хора минат и мятат някакви работи напред-назад. Така че може да се каже, че съм половин бургаски общински служител. А пък самата история, когато честя на хората рождените дни, имах един период, в който им пожелавах следното. Пожелавам ти да изкрещиш с огня от ръба на угаснал вулкан, да откриеш пиратско съкровище и да дресираш пусмопохъл. След което много хора ми питаха какво е това пусмопохъл. Първоначално и аз не знаех отговора на този въпрос. И пусмопохъл е едно изключително интересно създание, защото той изведнъж се окаже, че съществува през не само моята фантазия, и фантазията на две от най-добрите български илюстратори дами. Първо го нарисува всъщност Катина Пеева, която е моя приятелка и не знам, някой от вас сигурно са запознати с нейното творчество. Тя самата е като един естествоизпитател, живее в Габрово, тя заряза столичния живот, премести се в Габрово, гледа чинчили, кучета, риби, общо взето в едно подземие живее и там е малка менажерия. Сега ще ви покажа какво е пусмопохъл според Катина Пеева. Това е пусмопохъл, не знам дали се вижда. Мини поредиците. Да. Да ти дам инсайт от Вижте учителството. колко е готино. Практика. Колеги, да, скажи. Може парите. Да, ето пусмопохъл. Катина е страхотен илюстратор на световно ниво. Тя илюструваше книгите на Хофман от издателство Ентусиаст. И така, когато Галя от издателство Потайниче ми предложи да напише история, аз реших, че е крайно време пусмопохъл да получи своето екранно, сценарно време. И ето той се появи на курицата, така че до там изнагля. Пусмопохъла според Гергана Гранчарова изглежда така. Той прилича на някакъв италиански дук или барон, не знам, доста е модерен. В действителност това е едно горско същество, което лети, обича да похапва мед и бива отвлечено от един ловец. И група животинки от гората, от дървото, където те заедно съжителстват, се организират и тръгват на спасителна мисия. Е много забавна и приятна история според мен, която всъщност на идейно ниво иска да каже, че мисля, че между другото всеки може да се по някакъв начин асоциира с етажната собственост. В нашия случай нямаме панелен блок, имаме дърво, което е населено от кореновата система, през хралупитата до клоните, листата, гнездата. Така че всички тези комши от това дърво, една мишка, една катеричка, един синигър, таралещи и една жаба, се обединяват и тръгват да спасят пусмопохъла. Практически идеята е, че знаете, българите рядко успяваме да направим нещо заедно. Първо, животите успяват да спасят този пусмопохъл, с което надявам се ни издавам някаква изключителна
и важна подробност. Надявам се, че пак ще прочетете книгата. И ние също сме доказателство за това нещо, защото заедно направихме един много красив сборник. Така че понякога нещата се случват със съвместните усилия на автори и художници. И резултатът е нещо красиво. Гергана е илюстратор също на световно ниво. Тя работи в Италия в момента и много от творбите, които създава, според мен, по един леко абстрактен начин могат да съперничат на художници като Липико Марая, класици като тези, които издателство Миранда сега преиздава и с чието издания ние сме отраснали като деца. Добре, много ти благодаря. Разрешавам ти да си седнеш. Благодаря. Само върни микрофона преди това. Роси, и последно преди да преминем към публиката, искам да те попитам за изкушението да пишеш и да си автор. Доколко се появява и доколко му се отдаваш? Аз смятам и съм твърдо убедена, че просто нямам талант да бъда автор. Това, което съм писала, са били докторската ми дисертация и някоя друга научна статия. И смятам, че отвъд това просто няма как аз да се така отпусна в художествената литература. Тъй като за мен това изисква една особена школовка и една особена нагласа, вдъхновение, талант. То трябва да ти е дадено свише. Аз така си го тълкувам. Това, което е моята така сила, надявам се да личи отстрани, че сила, е да ги преформатирам. Аз като видя един текст и много бързо в главата си го обръщам на моя си език. Някак си това съвсем автоматично се случва, не че не правя проверки и не го обмислям и прочее. Някакси на мен това ми идва да правя. И често пъти са ме питали, ами добре, ти сега толкова много книги си превела, ами не се ли научи как се пише? Не, то най-вероятно и не се учи по този начин. Много от авторите, които аз превеждам, са завършили даден там, даже не курс, ами да речем като магистратура или нещо подобно по-разширено, за именно по творческо писане. И всъщност има страшно много дълбочина в това. За мен човек, който просто би седнал да пише, защото го влече или нещо такова, малко подценява писането. И на мен ми е трудно да го подценя, да седна и аз и да имам какво важно да кажа на аудиторията. Но се надявам искрено, като предавам думите на тези автори, които мен ме вълнуват и в които откривам смисъл да съществуват на български, защото аз предлагам също много автори, не е само на мен да ми възлагат издателите. Надявам се с това да допринасям по сходен на авторите начин, защото все пак, за да има читателят у нас досег с тези творчества в множествено число, трябва някой да ги пренесе. Добре, и сега вашите въпроси. Отворени сме за... Аз ще тичам с микрофона, обещам, ако се налага, въпреки че малко установихме, че може да се чуваме, за да се получи това, да каже, дълън от мен диалог. Имаме ли въпроси? Добре. Много добре. Много добре. Как възникна идеята за този сборник и откъде започнахте? Това трябва да си изберете ти или да кажа за приятелите на Земята. Или искаш ли да подхванеш ти? По принцип, това беше идея на Галя Дара, всъщност, като детски автор на Потайниче и детската половинка изобщо на издателството. И първоначалната идея, която аз знам, нали, най-първоначалната, беше, че това трябва да е сборник с коледни приказки за животни. След което обаче се, нали, прерасна, че ще бъде книга за екологията. И съответно се получи много красиво издание, което не е коледно, не е за деня на детето, а си е баш за деня на земята. Откъде на нея е дошла идеята, нали? Тя
така ентусиаст на животните и въобще на благотворителни инициативи по света. И предполагам, че оттам е тръгнало. Същото. Нямаме какво Да, и с мен се свърза Галя Дара, каза Ненко, така и така, имаш ли време, ще можеш ли? Аз казах, разбира се, благодаря за поканата, за кога ти трябва. И така. Добре, други въпроси. Обикновено първият е най-труден, така че мисля, може да продължим по-полека. Аз ще направя 2 коментара, докато другите се престрашат, Добре. защото има 2 момента в това представяне, които са някакъв вид мост към предишния прожектор между двете издания на фестивала. Първо, Гергана Гранчарова ни гостува през 25-та година тук като част от фестивала с друг тип литература, но така един талант, който искахме да представим много пред варненските почитатели на визуалното изкуство. Може би потайниче биха могли да ни разкажат повече за работата си съвместната с Гергана, защото тя има доста корици направени за тях. Рядко я виждаме в български издания, всъщност като художник, както и спомена, мисля, че Марин, тя живее основно в Италия и твори за световни издателства, което е ценен принос, защото изкуството, нали, прехвърля границите на България. И втори коментар, който искам да направя за Кеплер 62 и всъщност да подканя Роси да разкаже за това как се продължи поредицата с Нева Мичева и всъщност Нева като редактор как се включи. Благодаря за въпроса. Кеплер 62 всъщност има доста по-дълга история от това, което виждаме като издаване у нас. Те излязоха преди така, може би не 10 години, но в този диапазон, със сигурност преди пандемията. Започнаха да излизат в Финландия и аз тогава пътувах доста. На панаира на книгата в Хелзинки бях общо взето всяка година. И виждах, че се задава някаква поредица, която е много впечатляваща, така като я гледа човек само без да я разлистил дори. Отделно за мен беше пък изключително вълнуващо, че авторите са двама и те дори не са от една държава. Единият е финландец, той пише нечетните книги, а другия е норвежец и пише четните книги. И без да звучи като хвалба, преводачите в чужбина превеждат обикновено само от фински. Няма такова редуване, а пък аз така и така си превеждам от тези езици. И просто като човек, който е филолог и преводач от няколко езика, беше вау, това трябва аз да го превеждам от всеки език и да си ги редувам и то просто е гениално измислено. 2 толкова различни езика. И бях решила наистина да предложа поредицата в България. Междувременно Бьорн, норвежкия автор, дойде съвсем случайно за детския литературен фестивал в София, който се провежда май месец заедно с панаира на книгата. Той беше дошъл по друга причина, мен ме повикаха да му превеждам на сцената и на интервютата и аз му казах: Бьорн, не знаеш, аз тая поредица искам да я вкарам в България. И в крайна сметка издателството я хареса, издадоха първата книга. И тъй като Манол обикновено работи с 100 неща, някак си от една страна това е поредица, което изисква голямо вглъбяване, много работа, много следене кое какво е и как е във всяка книга, защото трябва да хващаш доста елементи. Може да има разминаване, авторите в 5-та книга да са написали нещо, че героите не го знаят, а пък те да го знаят от 3-та книга, но авторите това малко са го изпуснали по пътя. Нева за това страшно зорко следи, въпреки че и аз следя. Междувременно кандидатстване за субсидии пак 2 държави и срокове на издаване също е много сложно. И някак си нещата замряха. Манол ме беше помолил да преведа до 3-та книга, аз ги бях превела и те чакаха. И миналата година, като се засякахме с Нева тук, на този фестивал, аз не помня защо стана дума изобщо, споделих,
че така ми е мъка, правата са купени, ще изтекат, имаме 6 книги да правим, а нищо не излиза, читателите питат. И Нева пое ангажмента само да напомни така на Манол. И той пък изведнъж е попитал, ти не щеш ли да ги редактираш. И това означава буквално, че ако Нева седне да редактира, то не е само редактор, тя следи абсолютно всичко. Тя следи страньора какво прави и горъчка, тук това го поправи. Абсолютно от първата корица до последната задната корица всичко е изпипано. И това не го казвам, защото са моите преводи, защото Нева наистина е едно съкровище, от което аз и като преводач страшно много съм научила. Аз чета преводите и за да уча български. Тя е едно богатство. Въобще за нашия литературен пазар. И в крайна сметка миналото лято тя ми каза, за да работим по тях, трябва да са преведени всичките и аз да ги налея в един файл и да си сърчвам от тук от там и да следя къде какво се случва. Така че, моля те, ще преведеш ли и останалите 3 книги. Аз ги преведох, почнахме и действително 2 книги излязоха миналата година, а сега 4-та е в печатница. И 5-та я редактира Нева. Така че надявам се скоро да завършим 6-те, а пък те са общо 13. Можем да стискаме палци, да видим и останалите. Добре, аз правя още един опит към публиката да се обърна. Някой, ако има нещо да каже, може да вдигне ръка. Добре. Не, само последно нещо. Аз като публика искам към теб да го питам за с Богом дневника. Това с толкова много книги, които отиват в тази посока, това как ти помогна и какво направи ти, за да превърнеш концепцията с дневника в твоя и всъщност да го отличиш от останалите? Много ти благодаря за този въпрос. Въпреки че с Богом дневник вече трудно се намира по книжарниците, тиражите са изчерпани, мисля, че само 3-та част още може да се намери, но 1 и 2 ги има като аудиокниги в Storytel, например. Но общо взето имаше един период, в който имаше бум на всякакви книги, които имаха или дневник в заглавието, или нещо от поредицата дневниците на един Драндюн или на Джеф Кини. Тя беше абсолютен хит. Те излезаха 4-5 филма, няколко сериала и така нататък. И все още си продължава. Тя си е... Няколко поколения са отраснали с нея. И имаше един период, в който просто масово всяко второ издателство се опитваше да намери някаква поредица, която следва този шаблон или се опитва да го повтори леко променен. И мене това нещо страшно ме нервираше, може да се каже, понеже виждат, че подобен тип заглавия, подобен тип концепция става популярна и критериите за качество на следващите поредици, които се появяха, падаха главоломно. А същевременно друго нещо, което ме дразнише, да, преживяванията на подрастващите са горе-долу едни и същи в всяка държава, минаваш през някакви неща, примерно местиш се в училище, родителите ти се карат, или пък се развеждат, или пък се караш с някакви твои съученици. Да, нали, всички минаваме през някакви такива неща, съзряваме, пубертет и така нататък. Обаче, все пак, има някакви детайли в ежедневието, в реалността, които е хубаво да ги видиш, да ги усетиш и да разпознаеш себе си повече в дадената книга. И на мен ми омръзна да чета книги, където децата хващат жълт автобус, за да отидат на училище и си слагат фъстъчено масло и желе на сандвича и такива неща, които в България не се правят. И аз казах, аз пък искам героите да ядат мекици, банички и да пият боза. И искам да си мажат филиите с лютеница. И фактически много хора така на първо четене, на пръв поглед сравняват моите книги с тези на Джеф Кини или с тези западните поредици, но всъщност за мен много по-голямо вдъхновение са братя Мормареви. Войната на таралежите и така нататък. И те са познати най-вече като сценаристи, но ги има и в книжарниците като книги. Окей, обаче коя година са писани тези книги? И
какво ежедневие отразяват. И аз усещах, че има просто една огромна бездна зееща, че няма съвременна реалистична литература за деца, която по същия лек, хумористичен начин, с намигване към възрастните и с разбиране към децата, да поднася ежедневието, съседи, съученици, деца и възрастни, родители и деца, между съучениците и така нататък. И се опитах просто това нещо да го уловя. Имам много добра памет и много хубаво си спомням моите ученически години. На всичкото отгоре и работя като учител, работя с деца от 1 до 8 клас, се виждам с тях, въпреки че е в полско училище, все пак е славянска държава и има много допирни точки с това, което се случва в България. Така че просто аз дори не трябваше да правя проучване. Трябваше по-скоро да избирам какво да оставя извън книгата, за да не включа всичко, което исках да влезе вътре. И то затова си стана и трилогия. Но друга основна разлика е, че в западните поредици какво се случва? Там героя преминава през някакви неприятности, преминава през някакви ситуации, в които неговия кофти характер или егоизъм, арогантност, самолюбие и така нататък го вкарват в някакви проблеми. И той накрая на книгата си научава урока и разбира, че е постъпил зле. И след това излиза втора книга, в която той прави абсолютно същите глупости. След това излиза трета книга, в която той прави абсолютно същите глупости. И така книгите стават 20 или 30. И този малък непослушник никога не си научава урока и продължава да се държи по същия начин. Нали? То е малко като Джеймс Бонд. Ако Джеймс Бонд се ожени и се задуми, край. Край. Така че те, за да продължават поредицата, държат героя на едно и също ниво. Няма значение какво ще преживее, той си остава същия. И мене това нещо много ме нервира и по някое време тези поредици ми писват и казвам, окей, добре, нали, 15-та книга, мога да я прочета и по диагонала, вече само по заглавието знам какво ще се случи. Тая е за зимната ваканция, тази е за лятната ваканция, тази е за великденската ваканция, а тази е за пролетната ваканция, а това е за училищната екскурзия, а тази е за преспиването приятели. И общо взето всичките тези теми, които се преексплоатират до болка. Аз си казах, не, моята поредица няма да е 15 книги, дори да искат още, няма да им пише повече, той ще си научи урока и в рамките на една учебна година ще стане човек. И фактически цикъла се затваря с третата книга, то е една учебна година, един 5-ти клас. И общо взето накрая се помирява с сестра си, намира общ език с родителите си, научава как да се държи, просто съзрява и се променя. И фактически в третата книга той е много по-мъдър, отколкото е в първата. И в третата книга всъщност как да го забъркаш пак в някакви неприятности и той да е виновен, обаче също така да не е глупостта му и липсата на опит. И тогава в третата книга фактически той прави нещо, за да спаси друг човек от неприятности и се замесва в някаква ситуация, която се опитва по свой начин да защити някого, опитва се по свой начин да намери изход от някакво затруднение. Фактически се получава малко така, че пътя към Ада е послан с добри намерения, с най-добро чувство и не заради себе си, така с алтруизъм подхожда главния герой, но в крайна сметка все пак е петокласник, така че му е позволено да реагира не по най-правилния начин и отново се озовава в неприятности. Много благодаря. Благодаря и на трима ви. Благодаря и на Марин, който стана за мен. Благодаря на въпросите и за вашето внимание и аплодисменти.